Адският небеширен кръг от Бертолт Брехт. Какъв прекрасен ден за веселе! Марта! Гори! Бягайте! Да бягаме! Ми детето? Това е наследникът! Войниците ще го търсят много повече, отколкото господарката! Груша бяга! Войниците идват! Жалко само, че детето се измъкна! То ми трябва! Търсете го в цяла Грузия! Давам 1000 пиастра на този, който го намери! Докато Груша Махнадзе вървеше по пътя към северните планини, тя пееше. Четирма генерале нападнаха Иран. Та-ра-та-та-та-там. Армия не можеше да се сражава. Рата-брата. Армия не можеше да побеждава. Рата-брата. Третия се нямаше муниции. Четвъртия не си харесваше войниците. Четирма генерале и никой не стигна до там. Симон! И хвала на Бога, че се върна жив и здрав. А може би съм дошъл прекалено късно. Да няма вече някое... Малко, това дете твое ли? Моля! Симон! Градът гореше. На съдийския стол беше седнал Астак. Вижте какъв съдия! Историята на процеса за детето на губернатора Абашвили. С небеширения кръг. Златни дрехи ще облича и ще гази слабите. Ще плющи край него обичат, а той ще се радва. Каменно сърце да носиш, ден и нощ то пак тежи. Рано погрознява лошия, много злобата грози. Нека от мрак не се страхува. Гладните да го не плашат. Нека от мрак се страхува, не от светлината.